Ето ни отново в студиото на Спорт Колектива. Говорим си с Иван Тепавичаров, нашия колега от Топ Спорт. Стигаме до най-важното нещо, което вълнува хората преди този матч. Дерби ли е това или не е дерби? Защото ти спомена за интервюто, което си направил днес с Станимир Стоилов. Христо Йолов каза, че това е първи матч и това не е всъщност дерби. Започва ново броене на срещите между Левски и друг клуб. Привържениците ясно изразяват, че това за тях не е дерби матч. Ти на какво мнение си? Аз съм на мнение, че за съжаление лишиха българския запалянко от единствения матч, който предизвиква и който може да се мери с като емоция, като заряд с европейските дербите. Това беше дербито ЦСКА Левски. Това е матчът на България. Вече е в историята. От 9 септември, не знам случайно или не на тази дата, от 9 септември такъв матч окончателно е ясно, че няма как да има. Поради простата причина, че привържениците на онзи отбор решиха още докато той, макар и на командно дишане, решиха да го изоставят. И в името на това да има отбор с името и абревиатурата ЦСКА в А-група да припознаят него. Въпреки, че много странно година по-рано, си спомням, имаше една декларация точно на тези, които сега най-върво защитават това новосформирано дружество. Имаше една декларация, в която, ако спомняш, пише ясно и отчетливо. Ние няма да припознаваме, няма да подкрепяме Локомотив София прекръстен на ЦСКА, Литекс прекръстен на ЦСКА, Нефтохимик прекръстен на ЦСКА. Спомняш ли си тази декларация? Да, ако я видиш в интернет, ще ти излезе със сигурност наяве. Така че, другото, което е чисто, аз ти го казвам от историческа гледна точка, матчът ЦСКА Левски никога не е бил вечно дерби. Вечното дерби е между Левски и Славия. Така е, защото е по-старо, да. Да, тъй като това са най-старите столични отбора. Това е вечното дерби. Но хайде да речем, приели сме, лепнали сме му етикета, утвърдило се във времето, може би с по-особен. И от политическа гледна точка противопоставянето на... И от политическа гледна точка, макар че да ти кажа... Дисидентите срещу тези на властта и така нататък. Не, да ти кажа малко аз тук, това вече са старогръцки легенди и митове за мене. Има всичко, нещо, има нещо вярно, но да речем, има привърженици на Левски, които са комунисти и обратното. Така е. Лично аз познавам такива, сега не знам за теб. Аз познавам такива. Да, и другото, което е... Ето, задавам ти един риторичен въпрос. Кажи ми, можеш ли с части на Лада да правиш Мерцедес? Ами да, по същата логика. Защото те казват, не, това е ЦСКА с емблемата на армията, с феновете. Окей, това е един нов клуб ЦСКА, ако искате така го наречете. Но не можеш да ме убедиш, че от два провинциални отбора, от Литекс, Ловеч и от Чавдар Ретрополе, това прави ЦСКА. Ами от клуба ЦСКА, който играеше миналата година в В група, единствено, който е останал, това е Чурбаджийски. И ръжавания капитан Борис Галчев. Да, който не се знае дали е играч. Той, нали, в момента не играе за този отбор. Ръководството е ново. Треньора е нов. Нищо общо няма с... Ние не говорим това дали ръководството е ново или треньора е нов. Говорим, че ръководството, босът, футболистите са от Литекс. Значи Литекс взе лиценза, аз вече ги забравих хронологите, взе лиценза на Чавдар Етрополе и се премести в София да играе на българска армия и да участва в първа лига. Ето това е простичката истина. Затова ти ме питаш има ли вечно дерби, дали ще гледаме отново вечно дерби. Няма да гледаме, но пък от събота насам започва една друга ера, едно ново броене, в който дано, аз най-искрено си го пожелавам, се надявам българския футболен запалянко да има възможността след време да гледа един нов на такъв голям матч на България, който да може да бъде поставен в класациите на световните и европейски медии, редом до редом до Партизан Цървена звезда, до Бока Хуниорс, Ривър Плейт и така нататък. Олимпия Кос. Да, може вместо вечно дерби да го кръстим ново дерби. В събота започва ново дерби. Както иска да го кръщава. Другото, което е тази максима, нали, натрапва се, ма видите ли, те в годините толкова отбори претърпяха преструктуриране. Левски бяха Динамо, Витоша
И Спартак, Левски, Спартак. Чакайте малко, драги ми смехурковци, както се казваше в приказката. По времето, когато Левски беше Витоша, беше нарочно преименуван, принудително преименуван, както и ЦСКА. ЦСКА беше Витоша на Средец. Левски, ЦСКА, Спартак, Спартак, когато бе прикрепен към абревиатурата Левски, беше пак по насилствен начин. И това историята го пише. Всеки, който има малко... Айде да не съм толкова груб, но всеки, който се интересува малко повече от футбол, нали, от история на футбола и от това как са седяли на времето нещата и особено за хората, които искат да се занимават с това и ние като журналисти, трябва да четеме малко повече, преди да говорим. Иначе говорим врели на кипели, както един така уважаван от мен господин, който обаче е свикнал още с практиките от вестник Народно дело и подобни. Значи една лъжа повторена 100 пъти... Може да стане истина някой път. Може и да стане истина и затова сме на този хал. Колкото и патетично и популистски да звучи. Ще видим в събота, не така се казва. Ще видим в събота, да. Благодаря ти, Иване, за това гостуване. Пак ще те поканим естествено, защото винаги е интересно с теб да си коментираме тези неща. Сега за един много любопитен турнир, който организират в Левски, в памет на Димитър Списаревски. Днес Даниел Боримиров, шефа на детско-юношеската школа и други от синия клуб, обясниха точно кога ще се проведе и в какво ще се състои той. В неделя организираме детски турнир с помощта на НКП. Турнира ще се проведе на централния терен. Така ще вземат участие деца между 12 и 14 годишна възраст, които деца са от училищата в София и област София. Тук ние специално за турнира сме подготвили един филм за капитан Димитър Списаревски, който ще бъде представен. И ще бъде така разказано и на децата и на всички участници в турнира и зрителите по трибуните, кой е той и защо сме нарекли купата в негова чест, защо честваме неговата 100 годишнина и така. И третото направление е забавно-развлекателното. Поканили сме изпълнители, така популярни в момента, обичани от тинейджерите, както и танцови ансамбли, други такива неща, които ще бъдат представени на специална сцена на пистата на стадиона. Така че идеята е това да бъде един детски празник, който да привлече максимално много хора, родители, приятели, роднини на децата, да ги наблюдават. Като също така това е един своеобразен ден на отворените врати на стадион Георги Аспарухов. Доколкото знам, все още такъв не е осъществяван, а все пак ние имаме нова трибуна, модерно съоръжение. Със сигурност ще бъде интересно за доста хора да дойдат. И то хора, които може би никога не са посещавали футболен матч. И да се запознаят, да видят, че всъщност това е нещо, което е приятно, забавно и полезно, а не както може би в главите на много хора стои, че това е нещо страшно и опасно, където не бива да се ходи, особено с деца. Тъкмо всички се прехласнаха от представянето на Григор Димитров в последните седмици и той отново напомни за своето непостоянство. Загуби с 5-7 и 6-7 от канадеца Вашек Поспишил, който е 131-ви в световната ранглиста на турнира от сериите Мастерс в Шанхай. Още веднъж повтарям 0-2 сета. 5-7 и 6-7. Следващия турнир от програмата на Димитров е между 17 и 23 октомври в Стокхолм, където припомняме ви, че миналата година достигна до четвъртфинал. В края на спортова актива малко баскетбол. Преди началото на сезона в Балкан Ботевград се срещнаха с медиите и споделиха какво те очакват от баскетболния сезон. Като цяло променихме визията си, политиката си спрямо баскетбола като цяло и решихме да заложим на изграждането на някои млади състезатели, защото е видно, че в България има дефицит на такива.
И ако всички само казваме как това не става, онова не става, просто няма да има развитие. И затова ние предприехме така едно кардинално наше решение да обърнем нещата. Много е лесно да се харчат едни огромни бюджети за и да се гонат едни, как да кажем, едни класирания, които не знам кой удовлетворяват всъщност, може би фенове, може би така привържениците на баскетбола, но ако продължаваме по пътя, по който вървяхме, нямаше да стигнем до нищо добро. Окей, всяка година сигурно ще ставаме втори, трети, но е видно, че за да спечелиш титлата в България, трябва да надскочиш големия бюджет на Лукойл. Не виждам при нас как може да се случи, затова се наложи промяната. И тя при нас е факт. Ние сме с обновен състав, с един от най-младите състави в лигата, смея да кажа. При нас в България политиката в почти всички отбори е обърната. Всички хвърлят едни безумни пари в мъжките си отбори. Окей, това си е тяхно право. Всеки има право да търси, да намира и да ги харчи по какъвто начин си желая. Но след това отдолу в школите нещата са катастрофа навсякъде. Смея да кажа и от опит, че съм бил и треньор 15 години. Така че видял съм в треньорството и положително отношение спрямо школа, видял съм и отрицателно. Последните 5 години ще дам за пример Ботевград. При предходното ръководство не е привлечено едно дете. В мъжки отбор се хвърляха стотици хиляди левове, смея да кажа до милион е стигал бюджета, а за децата нямаше пари да се купат топки. И това е показателно, това са факти. Според мен тази година първенството ще бъде много спорено, като изключим, нали, естествено има отбори, които са с по-голям бюджет и те са фаворити на този етап. Но това не означава, нали, че ние пред тях ще излизаме с бялото знаме, в никакъв случай. Ние излизаме с това победа всеки един матч. Според мен всеки един отбор може да победи всеки един отбор тази година. И ще има доста равностойни матчове, което ще направи първенството доста интересно. От гледна точка на това, че няма толкова голяма конкуренция, както казахте, според мен има конкуренция, просто може би това, което каза Михайлов, че няма достатъчно високи играчи, заради това се това има нужда от външни играчи, имам предвид чужденци на тези позиции. Гледайте ни отново утре. Започваме точно в 21 часа и 15 минути. Приятна вечер! Спорт в обектива се излъчва със съдействието на предприятие за производство на месо и месни продукти. Кариана.